Така, здравейте хора! Аз съм Маняка БГ. И това ще е едно клипче на League of Legends. Да, виждате. Най-после се оправих всички настройки, бъгнати, всичко е окей. Така, ще поиграем малко Лига, тъй като не съм играл отдавна, нямало е клип отдавна. И това е един мод, ако не сте разбрали, Poro King. Тая снимка нямам, тъй като да мразя да я печеля. Но може да съм спечелил, не знам. Тая снимка, която съм аз с нея струва 1550, IP или 1500, не мога да кажа, ако някой не знае, да отиде да я види. Или, ако някой не знае да отиде да се я купи, би трябвало още да има. Те, чакаме да зареди последния. Чакаме. Случайно не ми банаха ката. Без да им пише нищо. Което от една страна е добре, от друга страна ме притеснява, защо не се е баннале. Предположение, че мисля, че може да се е нръфнали, не знам, нищо. Никакви Джинкс. Техният тим има две кирита, един так, бранд, който е мощен, може би заради това. И Сона, а ние сме с Когмал, ние сме с две кирита. Или адски силен, или силна. И Ривен също. Така, билда ми е така. 1250. Почна странно, че сега никой не съм почнал по този начин. Да нахраним първото, което е зад мен. Като изобщо не знам какво прави, като го нахраня. Така, FPS-а ми е малък. Да, не знам от последните апдейти. Така, да, вижда всичко. Сега, не ми лагам, просто алти табнах. Когато имаш ката в отбора си и не си я баннал, и еним тима не се е баннали, прави фърстбулт само с един джъмп. Или он е странен герой, ако трябва да бъда честен. Не знам какво прави, не съм го играл, но може би ще го пръстъкам тези дни. Опа, дадох си гъза. Това не е окей. Катерина с тези спелове е ОП, соп признавам си го. Няма как ката да не е ОП с тези спелове. Мога да правя какво си искам. Трябват ни още две, спамваме първо. Миналата година не знаех за какво са. 20 минута година съм го играл. Да кажа, не съм някакъв новак в Poro King. Това ми едно мисля, че махела. Те го убиват, но бъд окей за нас. Тъй като преспанахме първото, което никакъв ефект нямаше, като се замисля. Ще си го спалним наново. Спанахме го на гадна позиция. Но вече имаме две, ние направихме 4, за времето, което те направиха 2. Целта е единствената, която е, ако някой не знае, да не те оцелват с тя първата. И да победиш. Окей, спанаха си първо, което за нас не е окей, за тях е окей, естествено. Пак мога ги целите, пак се зачита. Кого целих? Никой. Илиан беше убит. Или убита. Не знам пола на героя, макар че с дълга коса. Тук са правят на интересно, но... Не знаят какво прави ката след като взем 6 лева. Разбрах го в момента, че не знаят. Значи аз знам какво прави, бих се ебал с Катерина. Ще ми го върне тъпкан. Тъй като който ме следи, знае, че съм мейн ката доста дълго време. Казал съм го в един клип. Но не го игра, но напротив не игра само заради това ката в момента. Като не съм играл Лига отдавна, пък и ката Poro King, помня, че е окей и силно. В момента тя може да го спанат адски бързо, първото. Аз нямам никакви айтеми. Така ни присъствах на този кил, може би, защото аз ще да го взема. Според мен... Разбрах кой от тях ще направи танки и то много. Изчезна ми думата от устата.
А, да, не, пас танки. Соната ще се прави в лапа, бе. Аз пак танки. Вау. Танки да се направи се тая. Окей, това беше easy kill, my friend. Имат 8, спамват първо. Буквално го спамват след секунди. Не има ми късмета. Аз лика като цяло съм я отписал. Но бан съм, някога правя в CS. Ще си подцъквам лига, стабилно. Сега ще се им дина. И Team Fortress и Айзак. На Айзак имам 2 клипа за сница, но ще кача с втория, тъй като... Пак. И спанаха първото чрез мен. Което съм саднат. В момента ако ме убият, аз ще имам адски много пари и ще мога спайна. И което за мен ще е хубаво, за тях едва ли. Много ми бият, тъй като нямам никакви айтеми в момента. Няма как да ми бият по-малко, тъй като аз съм AP, шампион, бутат ми кулата. Като не е окей. Буквално в момента се сбогувам с първата си кула. То заради някакви тъпи грешки, но поне ние са връщани с пари, но те не е. Само това мога погледнем от... Това е добрата страна на нещата. А то първото влечеш към себе си. Колко много неща съм забравил. Добре, аз в момента съм пълния аутист на тая игра. И може би този клип няма 10 минути, тъй като съм пълния аутист. Тя ще е сгранна игра. Все пак сега да снима първата си игра за тая година на този мод. Това да се аутиста, ама чапак толкова. Нищо не правя с тази карта. В момента нищо не правя. Трябва да вляза на трети кирата, те да го кажа. Добре. Спирай бан тотално. Ставаш за целият този педал. Какво си мисли, че прави Леона? Той няма нищо. Защото доколко знам скилва танк. Доколкото аз знам. А какво знам, само аз си го знам, защото... Добре, брат, аз нищо не правя... Не знам защо игра тази игра. Нищо не правя. Абсолютно нищо. В момента Тимани, както и аз, разчитаме да играем герои, които са силни на съвсем други неща. Тъй като аз си разчитам карта, която е силна на 5-5 Summoner's Rift. Разчитат на Ривер, която е силна топ и разчитаме на 2 кирита. Така игра не се печели. Нищо, че и ними тима са те. И кефаме, че милионите са синегорини. Той тъс брада много яко я зядох. Целият някой. О, ес, спалнах първото. Добре. Яко ма фокуснаха. В момента бях най-фокусен на тя в целият файт. Аз бях фокуса на енимите има. И това ще е тъпа трагична загуба. Но не може да почва, тъй като аз нищо не правя самата игра. Сам се разхождам. Нямам никакви айтеми. Нямам нищо. Жал ми. Та по-добре бяха банали ката и ми казват, Мухло не може играеш с ката, не ги я пиква. Колко да ми казват, да, пикни ката. Нямаш проблем. Да, това коледен скина всъщност го имам. Не съм си го купил тая година, но съм си го купил още миналата. Може за миналия Пъркинг. Това мод мисля, че ще стои доста време. До края на Коледа дълго време. Миналата година, ако не се лъжа, го пуснаха по-късно. Не мога да кажа точно. Тъй като помня, че този скин си го купих
януари месец. Когато паметът. Единственият начин, който имах е да скоча да паза кулата, но... Не ме била в лига... Виж, нищо не ме била. Дефтерът гайс и... Пазка, ма. Така, имаме две керета. Со, не, те не ми тима мога да си ги пазят. А ние това не можем. Ядем страл демидж. Мулото, ако се направи танк, няма убиване. Само наша ще набръгат мощно. Като всеки знае какво става мудо след като се найде. То наяя няма демидж, ама има кръв. Почнахме окей играта. Разблюдове. Team. Why don't jump? Why farm? Те са губи игра, след като си имате фарми. На One for All, маля, без стъп. Така, на Рам не се фарми. Сега много хора, ами то ти трябват пари. Пари ти трябват, правилно. Но има съвсем нещо друго важно в играта. Аз нищо не мога да направя, тъй като съм забрал даже как се играе Катерина, ако трябва да бъде честен. Но те ме изперят. Ме изперят доста стабилно. Тази игра няма повече дълго. Защото тя вече към края си. Аз съм колкото понял бър. Да скачи игра. Ей, ще е единствения плей за цялата игра. С един дабъл кил. Доброто. Събуди се, че нямаме коне. Нямаме една взета. Една взета нямаме. Просто може да представите колко сме жалки. Повече, които имаме, даже и ту нямаме. Са спаднати първата. Та мога да ма първо килнат, тъй като аз съм правил такъв кил. Мисля, че е заснет. Пък ако не е заснет, не е заснет. С момента се надявам да оцеля по някакъв нищожен начин. В момента чакам тима ми само да ги насмъкне, аз взем. Защо си протъркоти на най-малко кръв? За да същат с мен, ще направя нещо. Не. Стоко се обещи. Но Ката няма във файта, да, правилно. Защото тя умира. На One for All не можеш да избягаш. Влизаш в битка и умираш в битка. Или умираш, или защитече. По-точно ти нямаш лък, или влизаш в битка. Значи, ти като влезеш в такава One for All. Пак как One for All примерно. Значи, на влезеш в битка, ти умираш. Малко са вероятности да оцелиш с керета на крачката, не кера. Умира се, макар че можеш да взема 2 кила мато сета. И тъй като той клип... Не знам колко стан дълъг. Но... 14 минути. Окей. Така. Ще пусна още един първъкинг. Така че да, ще се видим след малко. И така, здравейте пак. И връщаме се в втора игра, която ще бъде пак Катерина. Така, писна ми отклята както и на вас. Сега тая. Не ми пука какво ви пука на вас. Мене пука ми какво ви пука. Но игра ми се често казано Ката, колкото и да съквам с нефтовци. I'm a dance, sorry guys.
Трайхердиш. Ти едно време и аз трайхердих. Преди осъзнах, че безсмислено да трайхердиш на лига. Боите мастерите са... Общо взето не знам кои мастерите какво правят. Майки че, бък. Трябва да успокой се. Don't worry, be happy. Don't целиш някой. Започвам падъци. Между другото, по-хубаво целите са от начало. И им се набивай. Това беше найс. Лисен в момента мога правим много яки неща след като спавам първото. Да не влиза, защото всеки може. Влиза по трет, излиза скил. Влиза без скил, излиза с скил. След докато е спавам първото и е правилно. Тук ти влизаш тук. Йой бе, скил е ще може да спрят. Спрете се. Нямам синдра. What? Окей, не го бях забелязал. Видях, че имам синдром, видях, че има синдром, но не го осмислих, че има без синдром. Тъй като не съм свикнал да виждам... Съм свикнал да виждам две синдри в една игра. Както разбравим, първото изяжда малките първата. Какво иска да ми кажат? Цели докато дебелака го няма. Така, и... Мислях, трябва хердя първо кинг, но не обещавам нищо. За да имам повече клипове докато има първо кинг, както имаш, докато имаш One for All. Съобщето аз лига играя само когато имам модове, както един приятел. Те, то с времето те става. Спираш. Хората имат даймат акаунти, спират да снимат, да играят, да снимат, защото той не снима. Аз супер петичка нищо не бъде. Само лятото, което играе. Охо, Тимо. О, приятела. Да. Оцелете някой поне са спални първе. Никой не оцелиха. Ага. Оцелиха. Мога. Ще кажа бахти ретарднатите, защото никой не се оцели. Пък им трябваше само един да оцелете. Да. Така... Сега е момента, в който влизаш и излизаш. И тя колата ми не бива. Той беше възможността, че имам да влезе под кола. И да направи нещо. И в който Лукс умира. Та игра може и да я бием. Това първо танки много. Поне да я беше убил, ама тя ще да умре. Което е върт. Много пъти да оставиш някой на малко е върт. Особено на такъв мод. Като те на мода на рам, така го кажа, тъй като той по-добре да е жив, не знам, не мога да кажа и аз. Аз не съм рам трайхардър. Така го кажа, аз като си играя нормално. Той беше доста доджа ситуация. Имам 6 стрел, не забелязах. И ти ме спамнаха първо кинг. Добре, пропусна. Оцелих. Той добре. Карта не е силна, тъй като всеки гледа фокус и ние. И пак в момента не сме танки тим, аз сме природя на лекция. Само къде да кажа. Букуци. Те.
С това мога да кажа, че определя тима си. И аз съм част от Букуци. Така. Вау, Сайон успя да направи тук нещо. То мога да кажа GG, тъй като успя. Добре, тук си дава, което е... Не мога да кажа найс, тъй като... Но за мен е найс, тъй като не съм играл лига доста време. В момента най-малкото е най-много за мен. И аз... Аз минах през гъбата. Успях да се докопа. Това е... Пахва играта на тъй, ако падам, ще плача. Тъй като... Откачвам в момента, защото нищо не мога да направя. Помня преди как играех. По-добре от сега. Ви ефекта... Така всичко. Да, искам да кажа нещо, че мисля да почна да направя едно нова поредица на Need for Speed Underground 2. Игра, която играх миналото лято. За фън. Макар че преди съм играл от много време. Но да, искам да правя нещо така. Играй ми се просто. Нещо с коли. Така че да, може би. Най-вероятно ще се изтегля и ще почна. Така ма кефи самата игра. Нямам никакви претенции към самата игра. Това е игра, която играх с удоволствие. И не съм се ядосал на нея. Толкова колкото се ядосам на лига. Добре, тук дах безплатен дабъл и кейснах на Twitch кила. Така почвам със същия билд. Моят билд не го гледайте. На норма съвсем различен. Почвам първо с това. Много път съм казал, че тима ми е флейвал за това, че байвам перозоня на ранкет игри. И веднага му обясня защо е това. Тъй като от много давна играеща Катарина съм аз, която който играе с Ката, преди да се появи Ечо. И какъв беше принципа? След като си купя Зония си купува Херабадон и играта е спечелена. Тъй като се замразява по време на тимфайт. Но тук искам да налям тимидж. Това е. Брат, убийте Тимото. Що му дадете да живее? Това Тимо, между другото, всички му килове са от кемпене. Това друго нещо не ми прави. Оставете ми първото живо. Тимо трябва да се убивам. Никой не гледа, никой не му разбере къде. Не вира се да казвам къде. Искам да почна пак да снимам редовно клипове, но нямам този интерес. Мисля да почна да снимам в един приятел Майнкрафт, цялата обаче ме мрази. Сега Майнкрафт не ми е интересна. Но ще се разбира с времето. Какво ще правя? Тъй като и аз още не знам. Добре, доста добре се получи този файт. Успях да избягам жив. С малко чити истории. Той пера с още един път, ако пусне гъби. На П. Бро. Тимо са кефи адски много, ако му вляза в гъбите. Но
Малко. Малко гъби слагай. Не съм му достатъчно, за да ме убие. Ти му нараме адски мощен, тъй като се замислиш. Пусни тя гъби с тая машина. Хе-хе. Трябваше да го убия пън. Да го убия. Не видях, мисля, че си драбия. Адски, така кажа, не съм се отчен върху играта от така степен, тъй като тая игра няма скил. Тая игра до кой ще чупи първи копчета и до кой ще сложи по-хубав кулдаун на руните. Да, не мога кажа, аз има ли скил, няма не. Но играта ме кефи и ще се играе от време на време. Не мога кажа точно какво ми не е интересно. Единственото, което ме кефи на рилите е, че правят такива мочета. От време на време да разпуснеш от ранкета и такива неща. Докато CS не го правят. Пускат мисии. И които са много по-рядко. Пускат една мисия на няколко месеца. Не орът. Поне за мен. Те пуснаха с първото чрез мен. Но съдам като си пуснат първото от мен, а не от някой друг. Изобщо не знам как се гретва магийки. Адски тъп сега гретва. Асист ми. Бе, ще отнима, бе. Сколько влияем ти маска аз не мога да игра. Хората са казали, научи се да играеш след той влияме. Това е песен, няма да събера. Ще купя зони. В момента трябва да целим. Който цели, бум. Ще изчакам малко и да взема парите. Защо на лега нямам саунд? Мисля, че съм го справил. Да. Първо се обичам да има саунд, но като снимам клип не мога да се чуя. Тая игра мисля, че е печен. Не мога да кажа нищо. Зонята на едно. Хубаво. То спедера сме навсякъде гъби. Навсякъде. Още едно оцелете. Майка му да е. В момента това го играе дълго и се предпомня какво е лига. Не съм лисен зеки, което е странно, между другото, че съм пасанера между толкова хора. Ей, не успя да не снеев на време. Ти ще да ми спаси живота. Но първото ще умре за 20 секунди. Сад. Край. Саян, путай кулата, май френд. Ти ми спасете първото. Рабадон. Еф. Искам се видя там. Добре. Така. Тя клип става прекалено дълъг и не знам да прави две игри в една, което няма го видите никога повече от мен. Така в момента би трябва да виждате черен екран. Да, ще сме на стените. Не виждате черен екран? Добре. Така хора, това ще е от мен. И надявам се да ви е харесало изпълнението ми на Гопак. Да ви докажа. Ето. Тази картинка и още две има. Това е това, ако не те обича.
Да. И да, хора, клипа стана ще стане около 30 минути. Направим и два паркинга. Аз съм доволен от това, надявам се и ви да сте. Чао! Ще видим в следващия епизод. Бай!